всеки да се научи? Може след малко ще учите нас двамата. Може ли всеки да се научи? Да. Стига да има желание, стига да му се танцува, стига сърцето му да танцува, няма значение. Имате ли такива курсове за абсолютно начинащи? Аматьори. Дървета. Имаме курсове. Специално за дървета. Специално за дървета? Не, за наистина начинаещи хора, които искат да отидат на това парти, да разцъкат. Имаме от 9:20, понеделник и сряда. По принцип всеки месец имаме нова начинаеща група за всички, които искат да се потопят в магията на тези танци. Сега този месец, вторник и четвъртък, 9:20, заповядайте да танцуваме заедно. Тоест, аз мога да си оставя сакото в офиса и 80 кг вие мъж като мен да дойде малко да си изпоти. По тази натура да се повишат, колкото жени да танцуват с жени, защото пак мъже няма в курс. Да. Да. Ако искате тогава да започваме... Разбира се. Сега, първо може би Милене да ми... Аз ако може с вас да танцувам. Аз ако може с вас да танцувам. И с Мавриков на малко... Аз няма да имам проблем, защото тя обича да доминира, а както видяхте, аз не мога да владея. Не са ни дресирали като за пред камери. Така. Аз ще започнем с бачата. Първо, нещо, което ще ви кажа, не се гледайте втренчено или не гледайте надолу, защото представете си една жена, ако гледа надолу... Ако сте гледали първата част на предаването, аз не гледах втренчено. Гледах Златка. Да, значи и понеже ако се гледаме в очите така супер втренчено, малко ще оплашиме жената, така че в челото, някъде другаде. Тук горе. Където си пожелаете. Бачатата е много лесен танц, има по 4 стъпки в ляво и в дясно. Раз, два, три, тутуп, 5, 6, 7, тутуп. Раз, два, 3, тутуп, 5, 6, 7. Това беше входната част. Сега. Да влезнем в хола. Понеже е любовен танц, няма да сме така. Ставаме малко по-интимни, вкарваме си кръка между краката на жената. Значи... Една точка, ако може. Да, не само точка, ами да... Хващаме, значи не като буст. Тук движенията идват от кръста. Надолу. Движим надолу. Горната част... Това е само танц. Предупреждавам. Това е само танц. И имаме. Раз, два, три, тутуп, 5, 6, 7. И вече можем да си се движим с жената и да си я заведем където си пожелаем. Това ли цялата работа? Има още много неща, има въртенеца. Добре. Да се Тутуп ми е малко трудно, защото аз не можах да овладея входната част. Защото видях, че в един момент Ива как си се повдигна. Аз ли? Значи, да, той каза тутупа. Да, да ми покажеш пак входната част. Слагаш си крака. Имаме. Раз, два, три. И на четвъртия так, тук ханш. Раз, два, три. Хоп, ханш. Всъщност той го прави. Раз, два, три. Принципно жената трябва да го прави, защото малко мъже могат да го направят като хората. И така, общо взето, не движим горната част и се търкаме около жената. Търкаме се? Отлично. Бе, какво ме направихте, ще ме разпределите, моля се. Добре, че Злати беше тук при нас, ще ме ожени пак. Можем също жената да си я сложим отпред и пак. Да си я сложим? Да си я сложим отпред. Раз, два, три, тутуп, 5, 6, 7, горната част не, горната част. Движенията на краката са едни и същи. Горната част не, така, по-близко, по-близко. Според мен, ако двама човека не са били близки преди този танц, това ще станат. Това е много интимен танц. Ще може ли и вие да се включите при нас? И може би да засили малко музиката. Да засили музиката? И общо взето да покажеш на една жена, че те интересува да танцуваш с нея, никой не пускай ръката. Това е другото нещо, което на бачатата е много важно. Не пускай ръка, а ръката. Не да дадиш ръката. Не пускай ръката. Аз в принцип слагам белезници, за да не избягам. Добре. Айде. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Аз ти предлагам ти да водиш, не любиш да водиш? Няма проблеми. А вече за други трикове в бачатата, вече може да се консултираш с Памбус. Това ме научи всичко, което знам. На какво друго те учи Памбус? Ами има и трикове в бачатата, които не се казват в телевизията. Ние може би вече не сме в ефир. Надявам се да ви е харесал танц. Да. И салса ли ще направим? Да. На вас кое ви хареса повече? Ние в ефир ли сме ли сме? Разбира се, че сме в ефира. Ние вече Това са ми слушалката. така се впусна в този танц. Това е заради триковете, тайните трикове. Той знае трикове много интересни. Трикове? Добре, аз ви предлагам сега след нашето предаване да си включите една бачата
И така да го откарате целият ден. Така става денят е прекрасен. Добре, утре ще говорим за любов и музика и ще правим любовни упражнения заедно с Ваня Щерева, Миролюба Бенатова и Георги Тошев. Чао!